Свод запасняци! Слушай моята команда! Левис! Мррррр! За изпълнение на войския ни дълг започваме традиционните учения стрелба по враг! Приготви се за бой! Хай, каска! Побързо! Левис! Мррррр! Старши, каската ми е малка. Малка ти е каската? Да. Янин? Как е сега? Добре. За бой! Запасняци огън! Би! Огън! Дай! Дай! Никъде! Поналяло, бе! Стрелей! Дай! Айде, оцелете, бе! Оцелете! Ей, дай! Пулен, майка е! Ей, никадърници, брат! Ей, пълна с никадърници! Кой удари бутилката? От! Пенев! От! Ела тука! Пенев, ти ли удари бутилката? Да! Пенев, за дете целият взвод е мъртъв. Майстроя! Ако оцелите случайно, това означава, че сте мъртви и трябва веднага се извините. Ако се унес, казвате, повтаряй с мене. Excuse me, I'm so sorry. Excuse me, I'm so sorry. Браво! И са кръстите тук да ви оставят живи. Ако са обаче от другите, казвате, извините, пожалуйста, я больше так не буду делать. Извините, пожалуйста, я то не сот. Умрели сте, умрели сте. Живи сте, умрели. Старшия ми, ако са от Ахмат сила? Ако са от Ахмат сила, момчета, ще са мажете с пресна лайна. А старшия лайна откъде? Ще има, бе. Ще има спокойно. Марш поделението да гледаме сериала Живите мъртви. Марш, бе! Ah.